Здравейте, драги приятели! Време е за шоколадови бомбони. Това, което ще ни трябва за тази рецепта, е една кутия пресни форми, 150 грама лешници и 5 супени лъжици какао. Ще започнем с следното. Ще вземем формите, ще ги измием в голяма цедка, ще ги накиснем за около 5 минути във вода и се връщам тук да ги беля. До скоро! Отново съм тук, измих формите, накисна ги, те вече са около 5-10 минути стояли във вода и сега следва да им отделиме костилките и да ги обелим. Ето, започваме. Когато се накиснат с топла вода за повече време, се белят доста лесно. Махаме костилките. Когато засичах времето за избелване на една кутия бомбони, когато заснехме предишните бомбони, тогава видяхме, че това действие отнема около 5-10 минути. Най-много, особено ако формите са от по-лесно белещия се вид. И така, сега ще ги избелим всичките. Здравейте отново! Беля последната форма и тази операция по обелването на формите е завършена. Тя ни приближава все повече към готовите шоколадови бомбони. Но, за да стигнем до тях, ще трябва да извършим още няколко стъпки. Така. Следващата стъпка е да смелиме лешниците. Те са 150 грама, защото една трета от тях ще използваме за овалване на бомбоните. Другите 100 грама ще сложиме при формите. И така. Ще използваме блендера за смилането. Слагаме лешниците и сега леко ги смиваме. Достатъчно. Какъв хубав аромат се носи от тях. Така, сега една трета от смлените лешници слагаме в тази купа, с която ще оваляме бомбоните, а другите две трети при избелените форми. Това действие ще направим на око. Това разпределяне. Така. Наричам бомбоните шоколадови, защото точно това си представям, че трябва да има в един здравословен шоколад. Сурови лешници, сурово какао и нещо за сладост, в случая сурови форми. Добавяме 5 лъжици сурово какао на прах. Ако искате да получите по-шоколаден вкус, слагате малко повече какао. Ако искате да е по-лек, по-малко. Така, една, две, три, четири, пет. Виждате, слагам хубави лъжици, пълни. Следваща стъпка – умесване на тестото и овалване на бомбоните. За това ще ни трябва малко вода в една купичка, за да може по време на приготвяне на бомбоните, на овалването на топчетата, да си навлажнявам ръцете, за да не залепват. В тази купичка наливаме вода. Така, това е достатъчно. Започвам да меся.
Ароматът е много, много приятен. Смесват се какаовия и лешниковия аромат. Трябва да умесиме хубаво, за да се смесят добре съставките, а и да предадеме от себе си малко повече на бомбоните. Затова е важно да приготвяме в храната в ведро, положително настроение. После да я консумираме в ведро, положително настроение. И така бомбоните ще бъдат още по-здравословни. Стремежът ни е да са все пак сравнително ниско мазнини. Процента на мазнини в бомбоните да не е твърде голям, затова виждате, че все пак основно са формите, а мазнините са само около между 20 и 30%. Така, тестото е почти готово. Още малко го хомогенизираме. Стана доста добре. Бърза, лесна, приятна рецепта. И след малко ще ви кажа и резултата на вкус. Знаете, в Доброхран се стремим да заснемаме рецепти, които да са здравословни, лесно да се приготвят. Някои са по-сложни, но като цяло подготовката на храната да е възможно най-щадяща. Така, ето, готово е тестото и сега следва да опитам един бомбон. Малко са ми лепкави ръцете, сега ще си ги измия в водата. Но преди това... Фантастични бомбони! То това е готов течен шоколад. Може и да не го правите на бомбони. Слагате ги в едни малки чашки с една лъжичка и готово. Но бомбони е доста практично, защото когато отидете и поднесете на някой, може да почерпите така. Заповядай и да споделите тази радост. Сега, измивам си ръцете и се връщам, за да започнем с оваляването на бомбоните. Отново съм тук да си призная, измиването на ръцете беше една сладка процедура. Буквално сладка. Така, купата с смлените лешници, тестото, купичката вода и накрая готовите бомбони. Навлажнявам си ръцете, дланите също и започвам да правя топчета. Ето, вижте. Слагам ги тук. Слагам по няколко, овалвам ги и така тече процеса по производството на бомбони. Така, навлажнявам си ръцете, за да не залепва тестото по тях. Тези бомбони са доста издръжливи, защото самите продукти в тях не се развалят при обикновени условия дълго време. Още няколко бомбона ще направя и ще ги овалям. Още един. Така. Ето ги бомбоните и лешниците. И сега като ги поваляме,
Вижте какво се получава. Бомбон, шоколадов бомбон в лешник. Разбира се, може да решите да ги оваляте и в кокос, или в какао, или в нещо друго. В канела също става, в рошков може да ги оваляте. По вкус и предпочитания може да творите както решите. Сега продължавам да правя бомбоните и когато са готови, се връщам за още една дегустация. Здравейте отново! Бомбоните всичките са направени на топчета. Ето тук може да видите. Имаме една готова хубава купичка с бомбони. И ето тези са направени, но още не са оваляни. Не са оваляни, защото реших да изпробвам нещо. Тях ще ги оваляме в какао. Особеното на овалването с какао е, че трябва да ги изчакате тогава да не ги ядете веднага. Има един някакъв период от време, който е може би няколко часа, в който какаото леко се овлажнява и смесва с с тестото на бомбоните и става нещо като една много приятна шоколадова коричка. И ето сега ще го направим и това. Иначе бомбоните са много хубави. Докато ги овалвах, често дегустирах, за да така да преценя дали този път добре се са получили и така. Много добре са станали. Има опасност, ако ги направите и почерпите с тях, да тези, които ги опитат, да поискат отново да направите и отново да почерпите. Сложих една лъжица какао и сега овалвам. Ето вижте, в началото бомбона е какаото седи на прах, но когато мине известно време, то ще се смеси и ще стане нещо като глазура. Слагам ги и тях. След това е вече въпрос на предпочитания, кой точно какъв бомбон харесва. А имам и подозрения, че някой би си взимал от двата по няколко пъти, за да прецени по-добре. Така, понеже на тези бомбони, които сега направих, утре им предстои да пътуват малко в рамките на София, но все пак ще попътуват и ще така в парки ще бъдат споделени. Затова ще използвам кутията от формите, слагайки една салфетка, така обгръщайки я, да наредя бомбоните. След това ще ги загърна и със салфетката ще затворя кутията бомбони, ще сложа в едно пликче в раницата и утре с мен. След това всеки бомбон, вярвам, ще си намери човек, който да му се порадва. Препоръчвам ви да опитате тези, да направите тези бомбони. Рецептата е лесна. Трябва да ви видяхте 3 съставки, желание и малко време. След това, след като ги направите веднъж, най-вероятно ще започнете да ги правите и още, и още, и още. Не забравяйте да се абонирате за получаване на седмичния бюлетин в сайта Здрав живот. Горе, в десния ъгъл, въвеждате имейл и така се абонирате. Ще получавате всяка седмица всичко най-ново. Благодаря ви, че бяхте с Доброхран. Всичко най-добро и до нови срещи!